добре, не ми се подигравайте. Чувате ли ма? Не ми се подигравайте. Не можах да я задържа. За 2 месеца, както се появиха тя тъпи лабубута, ги хейтих, мразих ги, не исках да ги купя, но всъщност през цялото време тайно исках лабубо. Не, всъщност не исках, но към края вече започнах и аз да се изкушавам да купя едно лабубо, защото ги гледам, всички си купуват, бате. Почнах, мразя ги наистина и дадах 5 лева за тая малка грозна фигурка, знам, че не е оригинална. Това е някаква 3D принтер фигурка, където купих в някакъв магазин. Бахтинче китайското, не знам. Не е много инче китайско. За 5 лева това не си заслужава, но както и да вече се изкуших се. Не ми се подигравайте, не ми се подигравайте, знам, че до сега ги хейтих, обаче то вече всеки път ги гледам тия лабубата, те са навсякъде, всички си купуват. Ето, изкуших се и това нещо от 3D принтер и е така е синьо и като го пърниш е някакво зелено. Ето, вижте, не ми вярвате, това е ефект на светлината, защото вижте тук как е малко зелено на страните, вижте как е някакво диамантено отзади, е някакво зелено, преди е някакво синьо. На мен харесва повече отзади със сигурност и едното му ухо е по-малко от другото и това нещо знам, че изглежда отвратително. Лабубата изглежда отвратително. Все пак не мога да се призна. Това е нещо като малкият странен братовчет, който всички мразиме на Анабел. Сигурно ще стане в 3 часа през нощта и ще ми щупи врата докато спя. Така че, ако чувате това може да ме е последното видео.